Сега аз да ти кажа нещо, една хубава новина. Един тир с сено осигурен. Браво! И го товарим тази седмица идва тук. И хората от малкия и средния бизнес трябва да знаят, че подкрепа само от тук, от единствената опозиционна партия. Това е величие. Намираме се в град Пловдив в момента. Започнем от там, че след нашата намеса миналата седмица в село Татарево, от БАБХ решиха повече да не загробват животни и да преминат към метода на инсинерация, т.е. на изгаряне. Другото, което е по-притеснително обаче, е, че продължават да се убиват здрави животни. Днес органите на БАБХ реално нарушиха забраната на собствения си директор да влязат в животновъдния обект. Видяхме как пробите се взимат, те са сложени в хладилна чанта, но без никакъв лед, без никакви охладители, без капак. Може да ми обясните защо няма тук вътре в чантата лед, нещо, което да предпазва пробите? Всичко има. Как да има? То се вижда, ето. Психологически оказват натиск и тормоз върху стопаните, за да предадат животните за унищожение. Нашите животни не са болни, нямат признаци. Физически нямат признаци. Нямат никакви симптоми. Ще следим случая, надяваме се повече хора да се осъзнаят какво ги чака и тях, ако прекланят просто глава, защото наистина това е убийство. Настъпваме бодро през новата седмица. Правим това включване, за да ви покажа новата порция храна за Байерибан. Както казахме, вчера общо 2 тира с храна, с бали, заминават към Байерибан. Намираме се в Калофер, в подножието на връх Ботев, община Карлово, област Пловдив. Тук сме с Пейо Недялков, който ще ни разкаже още за проблемите на животновъдите. В случая се получава, че нашите животни тръгват нагоре, в граници на Централен Балкан, веднага охраната се взирва, почва да пише актове, има някаква система, на която отиваме на опашката да играем за някакви мижеви хектари и ние не можем да стигнем до там, защото 50 човека играят с по 100 животни, играят за тези хектари. Тези животни от портала от тук, ако трябваше ги прекарат със самолет,